когато светът е в голяма опасност. И най-големите герои не могат да ни помогнат. А тези шест герои са издирвани престъпници. Е време да се появи ново поколение герои. Ще се справим. Ти сиха ни преща! Заедно те са неудържими. Непобедими. И страхотни. Ей, спокойно! Реших да намира към големия синия, към бъбъбъбъбръмбъра, бръмбъра! Нови епизоди на Младежката лига на шествие от понеделник, 19:30 часа, само по Cartoon Network.